В днешното видео ревю ще ви покажем един премиерен и много интересен смартфон от бюджетен ценови клас. Но с параметри, достойни за поне един клас по-скъпо устройство. Уважаеми дами и господа, Nokia 5.4. Разопаковайки смартфона, ще отбележим, че в комплект с него влиза зарядно. Ако преди години това щеше да ви се стори като безмислена отметка, то в наши дни зарядното вече си е екстра в окомплектовката. Предвид, че много производители вече махнаха зарядните от кутиите на флагманите си, независимо, че струват по няколко хиляди лева. Освен бързото 10 вата зарядно, има още USB Type-C кабел за пренос на данни и игла за отваряне на SIM. В някои окомплектовки има стерео слушалки с hands-free и предпазен прозрачен кейс. Последната спомената екстра също е много полезна и винаги сме поздравявали производителите, които оставят кейс в комплект със смартфоните си. Взимайки Nokia 5.4 в ръце, първото нещо, от което ще започнем, е дизайнът. Той определено изглежда доста добре и дори ако не знаехме предварително цената на 5.4 и позицията и в моделната йерархия на Nokia, съвсем спокойно можехме да предположим, че това е субфлагман модел. Материалите, от които е направен смартфона, са висококачествени. Това е видно не само от общият им вид, но и от сглобката на отделните елементи. Преобладаващите форми са заоблените. Периферията наподобява метал, но е ефектно обработен поликарбон. Гърбът пък прилича на стъкло, но е от същият материал с по-различна обработка. Под покривният прозрачен слой има ефект на 3D текстура. Цветовите разновидности са само две, но пък са много интересни. Преливащо синя или лава, които са кръстени от Nokia Power Night и Dusk. Размерите на корпуса на телефона са 161 мм на 76, с дебелина на профила 7,6 мм, теглото пък е 181 грама. Разглеждайки периферията, ще отбележим наличието на fingerprint сензор върху гърба. Nokia са избрали за своя 5.4 Punch Hole IPS LCD дисплей с 400 нита яркост. Той е с 6,39 инча диагонал, със съотношение на страните 19,5 към 9 и има HD Plus резолюция 1560 на 720 пиксела. Така плътността на пикселите за 1 инч е 269, а размерът на всеки от тях 0,0945 мм. В резултат имаме достатъчно детайлни образи при работа от стандартно разстояние. То обикновено е над 30 см. Процесорът, който Nokia са избрали да стои в основата на хардуера на модела 5.4, е широко разпространен. Това е Qualcomm Snapdragon 662, който използват още десетки модели на Xiaomi, Motorola, Vivo, Oppo и Realme. Това е достатъчно красноречиво доказателство за качествата и безпроблемността му. Ще отбележим също така, че този процесор задвижва значително по-скъпият Nokia 5.4 и Xiaomi Redmi Note 9, което отново говори за надежността на това CPU. То е 8-ядрено, 11-нанометрово, с 4 Cryo 260 Gold ядра на 2 ГГц и още 4 Cryo 260 Silver на 1,8. Партниращият графичен процесор е Adreno 610, а оперативната RAM памет 4 или 6 GB в зависимост от комбинацията с сториджа. Съответно повече RAM във варианта с 64 и 128 GB сторидж и 32 с този с 4 GB RAM. Операционната система, под която работи смартфона, е Android 10. Ако кратката версия на видеоревюто, в което разглеждаме смартфона Nokia 5.4 ви е била интересна и искате да разберете повече подробности за това бюджетно изпълнение на бранда, можете да изгледате и нашето детайлно видеоревю. Директен линк към него ще намерите в описанието.